Аз съм Джовани Кирков. Аз съм Мими Николова Нагалино или Мария Николова, който Да. иска да Извинете, ако гледам надясно или наляво, защото в момента правим и двамата едно и също клипче едновременно. Да. И да гледам дали се получава. Да, и съжалявам, че моята камера е малко по-тъмна, просто заради телефона старе. Да. Искаме да кажем, че сме YouTube приятели и ако искате да се абонирате за Мария Николова и за мен. Ако искате за мен и за Мария. Да, ако искате. Да. А нали може да ти викам Мими? Да. Добре. И това искахме да ви кажем. Освен това ще има и повечето клипчета ще бъдат на реалния свят, защото още сме деца и не знам кои приложения наистина могат да се използват. Използват за... могат да се използват за правене на клипчета без да се бъгва телефона ни. Да. Така че повечето ще са за... Моите дано ви харесват с кучето Да. ми. А неговите са много яки от каратето му. Само една от каратето ми всъщност. Да, и моята една с кучето ми. Извинете, че много се чешам. Защото не се къпах 2 седмици, защото тъпата вода спря. И беше студена. Да. Чао. Чао! Бай.